Тайната на доброто настроение е да живееш безгрижно, както правят братята Роми. Прав сте. Тях нито сметки за ток ги притеснява, нито глоби могат да ги оплашат. Така е. Така е. Гледаме BTV новините и проблема с каруците по пътищата. Според сега действащата наредба номер 1 за обществения ред, каруците могат да се движат само по определени улици в града. На нарушителите се налагат глоби. Да работиш там, с парите се работиш, пак те гонат. Акти, не знам какво, пак е също лен. Имаш ли актове по улиците, дет си карал? Имаме ми. Имам над 5-600 броя. Сигурен ли си, че са актове? Да не би да са... Акти, не знам какво, пак е също лен. Имаш ли актове по улиците, дет си карал? Имаме ми. Имам над 5-600 броя. Този, ако отиде в КАТ, няма да си тръгне оттам няколко години. Над 5-600 броя. По 30, по 40, по 50. Честно. Плащаш ли ги ти актове? Откъде да ги плаща? Откъде да ги плаща човека? Пишат му ги на сметката и толкова. Само да не му ги пишат на сметката за тока, че там работата е сериозна. Продължаваме в BTV новините и тънкостите в кражбата на електричество. Аз съм същия човек, който крада. И жицата е като на алуминова, закачаш кабела на 2 кабела. Плюс и минус, крадеш тока. На чашката нетромена вързваш и крадеш тока. Чувам подземно ги крадат сегашните, новите табло, дет правят, подземно ги взимат хората. Кога ги направиха новите табло? Кога им хванаха цаката? Чувам подземно ги крадат сегашните, новите табло, дет правят, подземно ги взимат хората. Поне да ни плащат тока. Сега криза е хората. Щом е криза, простено е. И водата дори крадат. Всичко. Водата как я крадет? Крадат с друг водомер. Аз си мислих, че я крадат с легени. Мислил си. Слушай експерта. Водата как я крадет? Крадат с друг водомер. Спират го, крадат. Всичко се краде. Всичко се краде.